Здравейте, аз съм Маргарит Мисирджиев. Работя като креативен директор към една фирма за веб дизайн. Завършил съм финанси и международен маркетинг. Имам завършен курс в университета в Тенеси, който е по International Business Strategy. Клуб Спри помисли едно чудесно място за срещи, да се запознаят с нови хора от вашия бранш, от всеки един друг бранш. Аз не съм виждал такъв формат в България. Той е разделен на две части, формална и неформална. В формалната се изнасят презентации, последвани от дискусия. На мен ми се наложи да изнеса първата презентация тук във Варна в него. И тъй като аз до сега не бях правил презентации, за мен беше малко стресиращо, поне в началото. След дискусиите, след тази формална част, обикновено се събираме в някое заведение, където се получава истинския нетворкинг в неговия смисъл. Всеки може да се запознае с всеки, да поговори, да обмени опит, да поиска решение на проблем или някакъв съвет. И всичко това се случва в реално време и то лице в лице. По този начин аз го намирам за изключително интересен и полезен за всеки един от нас. Това, което клуба ми дава, са многото идеи, многото отговори на въпроси, които аз намирам лично за себе си и възможностите, които ми дава в последствие да ги реализирам реално. Той се превръща в една доста интересна социална мрежа и то офлайн, нещо, което може би малко или много липсва в днешните дни на интернет. Получават се интересни дискусии, това всъщност е в основата на клуба. Интересните дискусии, да разискваме теми, които засягат нас, които са в нашето ежедневие всеки един ден. Ами аз се гордея с семейството ми, с това, което са ми дали те. Има доста трудности, но аз получавам пълната подкрепа и от семейството си, и от моята прекрасна приятелка, така че това са нещата, с които аз се гордея, тъй като те ми дават възможност аз да бъда това, което съм. Преди време аз взех своето решение да остана в България и смятам, че не съм сгрешил, тъй като тук виждам доста перспектива. Все още не са развити абсолютно всички възможности. Напротив, тъкмо в момента ние изграждаме една икономика, една много по-силна икономика и тя без нас би нямала този потенциал, който има в момента. Защо да изляза навън, защо да работя в чужбина и да давам своите възможности на друга държава? Защо да помагам примерно на Англия или Германия? Аз не виждам много смисъл в това и смятам, че там, където съм роден, там трябва да дам своя принос. Смятам, че всички останали, които живеят в България, които работят тук, мислят точно по този начин. Според мен Клуб Спри помисли има доста така интересно бъдеще в България. Идеята е той да събере все повече и повече членове, да се разискват абсолютно различни теми всеки път, които да бъдат достатъчно интересни за аудиторията и да пораждат дискусии. Това е същността на клуба. Всеки един бизнес би имал полза от клуба, тъй като аз казах, че той може да помогне при решаването на всякакъв вид проблеми. При нас идват счетоводители, интернет маркетолози, хора, занимаващи се с продажбата на огромно оборудване, на огромни машини, които в своята работа са се сблъскали с достатъчно интересни ситуации и могат да споделят опит и знания.